хора, и само да си знаете преди да започнем клипа, аз вече съм Санскилър, а не Геймър Килър. Окей, да започваме. Здравейте хора, аз съм Папайрос Килър и днес ще снимаме за една страшна... Може би брутално духа е къща, който е и до мен, по-скоро при мен, вече така се казва Санскилър и по-добре да започваме, защото мразя да обяснявам. Къща е, окей. Ето я къщата, не знам дали я виждате. Не се вижда там. Не се влиза там. Окей, той ще спрем клипа, докато стигнем до самата къща. Окей, там има куче. Не знам дали го виждате. Ето. Окей, това е къщата, в смисъл това е входа. Има пътежка от коли. При много време видях, че тук паркира една кола, ама не знам, вътре паркираше, беше черна и вътре имаше човек, 100%. Аз един ден бях видял някакъв човек вътре. Окей. Вътре сянка ще виждате по-хубаво, ама не ми се влиза хич. О, шит. Като къща на глупостите. Не трябва да го показвам това. Да, така е. Човек. Окей. Спря ли клипа? Не съм го. Добре. Окей. О, каква е дука? Не ми Това се не е влиза. било преди гараж. Може би е било гараж. Сега трябва да виждате по-хубаво. Има ли нещо вътре? Има много бокуци, човек. Мирише като доставим. Да. О, мирише ужасно. Само да бяхте вътре. Има сокове дори. О, боже. Има ръка, коя виждате. Като на Far Cry Primal е. Ръка е там. Да, Окей. Ето да има едно щастливо човече. Къде човече, бе? Щастливо човече. Щастливо човече. Окей. Тук е имал човек 100%, защото... Дано не. Ти шегуваш ли се? Човек. Има много бокуци. Аз само гледам отзад да не се затвори нещо. Да, знам. Имам чувството, че съм в някаква зомби, някаква инвазия. На мен ме напомня на една игра. Тук имаше зомби вируси навсякъде в тази игра, брат. Това точно като зомби вируси навсякъде. Да кажем зомби вируси 2. Няма никой тук. Окей. Дени е бил тук, май. Ако не знаете кой е Дени, Дени е един приятел. Тук е имало електричество. Какво? Не знам. Аз само гледам да няма човек да ни излезе. Нещо. Човек. Човек, искаш ли някой да наглежда тук? Аз съм с камерата и ще е по-готино или ти да снимаш, или аз сега в момента да ходя там и да снимам, или ти. Някой да пази тук. Къде? Окей, аз пазя. И не ми изпускай телефона. И знаеш как. Да. Красота, брат. Това прилича на кенеп на гигантско бебе. Добре. Да не ме избазикаш. Това прилича на тайна врата. Окей. Яви, на това прилича на офис. Мали. Красота, бата, имаше и ход. Еко. Умрела касиерка. Не. Окей. Оу! Това не трябва да го снимам.
Ами, мисля, че това е краят на това. Ами, видях един календар с... Много. Изтива ли го? Не как да го видят хората. Окей. Казах ти. Човек. Не ме снимай. Ами, мисля, че това... Да, това беше края. И всъщност има и още една страшна къща. Да, обаче, виж, ракиите, виж ракиите. Тук има ракии, виж, ара се пираме малко. Не. Те са колко са вкусни. Не. Окей, това беше страшната къща. Да не се събори цялото, внимавай. Спокойно, аз Защото гледай. Ама е тръгнало да пада цялото, така че. Да. Окей, това беше от страшната къща. Надявам се да сте видяли мистериозна страшна къща. Да. Бих казал повече страшно, че колко Да, че... Когато ще разгодам за честа, тогава вече верно ще да ме страх. Тогава тук сигурно ще има хора, брат. Или духове... Я, тази дупка не е видя. Тази дупка май не сме я снимали, окей. Май трябва трудна. Добре, това беше. И сега ще извървим мега голям път, но през това време малко ще ви покажем части, за да видите цялия машино, не цялия. Малко ще ви покажем части от машино, защото това чак е на другия край на света, това нещо. Малко провеличаваш, Да, а на другата къща е много натам. И ние с моите приятели с този пичага и има много слънце, така, и с мен и с още едни приятели сме ходили в гората и там доста е готино. И там, понеже сме супер тъпи и не снимахме клип. Да, и може да снимаме някой път, ако ходим пак. Да. Някога. Окей, да, много е готино в гората, няма нищо, хора си. Имаше една жена, която там си гледаше природата, нали? Там... Окей, и... Мисля сега да спирам клипа, нали, пауза. Да. Колкото да... Добре, това беше къщата и... Пак идвам.